Здравейте, казвам се Дамян Вадинов и работя в Националната полиция, отдел Пътна полиция. Главен инспектор съм в отдел Пътна полиция. Колежката е от Главна инспекция по труда. В момента се намираме на 88 км от автомагистрала Струма. Както добре знаете, беше анонсирано в началото на седмицата. В ход е полицейска операция, координирана от Ролпол, в сътрудничество с Агенцията по труда, Европейския орган по труда, ЕЛА. В хода на проверките се извършва засилен контрол върху товарни автомобили и автобуси. В момента това, което извършват колегите от областна дирекция на МВР в Благоевград, е контрол върху използването на алкохол и упойващи средства от водачите на товарните автомобили и автобусите, контрол на редовността на документите. Има организирани съвместни екипи от Пътна полиция и Автомобилна администрация, както и колегите от Инспекцията по труда. В момента в двете посоки на магистралата има екипи наши, както и на колегите от Пътна полиция и Изпълнителна агенция Автомобилна администрация, като проверките на Инспекцията по труда са относно спазване разпоредбите на трудовото законодателство и в случай на международен превоз, тяхното законосъобразно командироване в чужбина. Изготвени са декларации на няколко езика, тъй като проверките се извършват в присъствието на съответните контролни органи от Европейския орган по труда, от Гърция, Хърватия и Латвия. Проверките ще продължат по план до неделя. В момента присъствате на такава проверка, в която присъстват наши колеги от изборените три държави. По същия начин български служители на Пътна полиция, Автомобилна администрация, Инспекцията по труда участваха в такива проверки миналата седмица в Белгия. Така че считаме, че участието на повече от един орган, на правоприлагащите органи на пътя, допринася до ефективността на контрола. Още повече, когато се касае за безопасността и сигурността по пътищата. Така че проверките от този род ще продължат, като ще бъдат обхващани все повече и повече органи, които имат правомощие да извършат такива проверки на пътя. Проверката започна в 10 часа тази сутрин. Така е планирана. До момента нямаме нарушители. Проверени са може би около 20 товарни автомобила. Просто в момента вие участвате в такава проверка, която е на територията на областна дирекция на МВР Благоевград. Колегите, които са формирани съвместните екипи, те са на териториален принцип, като в хода на проверката участват наблюдатели от изброените държави. Това са Гърция, Хърватия и Латвия. Колегите от другите държави сътрудничат на пътните полицаи при осъществяване на комуникацията с водачите. Обикновено имаме затруднения при осъществяване на комуникацията. Също така Към групата има преводач, който спомага за по-добрата комуникация. Към момента нямаме установени някакви нарушения. Има направени алкохолни проби за наркотици. Всичките са отрицателни.